Здравейте на всички, които гледате това видео. Днес ще ви представя палетата на Avon от последната кампания през 2020 година в България. Това е палетата сенки Treasure. Не устоях на красотата ѝ и реших да си я закупя. Тя идва в една ето такава кутия. Виждате каква е блестяща, огледална. От серията Марк, Пърлеск и Treasure палет. Ето я и самата палета как изглежда. Водена от предишната палета, която беше Going Glow, аз реших, че и тази палета ще бъде хубава и се надявам това наистина да е така. Както виждате, 12,2 грама са сенките. Направена е в Китай. Опаковката е много хубава, защото е гланцирана и по този начин няма да се оставят отпечатъци върху нея. С магнитно затваряне. И ето я. Тази красота. Голямо огледало. И тук имаме предпазно фолио. И ето ви тези прекрасни цветове. Те са 9 на брой, като 8 от тях са сенки и тук имаме един хайлайтер. Аз до сега не съм ги тествала. Искам първо с вас да ги видя. Виждате, че те са такива свежички цветове, зелено, розовко. Има и кафяво. И нека, разбира се, да направя сводчове. Като започвам първо с този матов розов цвят. Мисля, че е добре пигментиран. Нека да ги сложа тук на ръката си. Да взема по още един път. Това е едно приятно кафяво, а това леко ми се струва, че има розов подтон. И ето го и розовото, което е доста светличко. Тъй като ми се иска първо да видим матовите цветове, продължавам с долния ред, на който матово е ето това зелено. И това много интересно кафяво розово, може би. Нека да видим тогава кафявото. Съвсем бледо е и ето го и зеленото, което е тревисто. Аз преди малко се забърсах и може би за това не мога да взема от пигмента, защото отчетох, че тези сенки са много пигментирани. Виждаме, че разликата между тези два цвята е все минимална. И ето го зеленото, което е много тревисто зелено. В палетата пише, че тя е от сутрин до вечер. Тоест, може през деня да използваме матовите цветове, а вечерта да добавим и блестящите. И така, нека сега да добавим и блестящите цветове.
Имаме светло, което е почти бяло. О, вижте какъв красив оттенък. Имаме розово. Доста силен шимър. И ето и зеленото. Наистина, това е за една блестяща празнична визия. Сякаш те са по-пигментирани от матовите. И последният цвят. Много ми харесва това синьо-зелено, тюркуазено, блестящо. Също така ми се струва, че и розовото е много красиво. То е розово-червено по-скоро. И така, това са цветовете на сенките. Няма да успея да си ги изтрия от пръстите явно. След малко ще ги покажа и на изкуствена светлина, защото искам да видим и хайлайтера. Хайлайтера, както знаете, се слага освен на скулите и под веждите, както и на върха на носа. Това не беше от хайлайтера. Аз съм много бяла и вероятно за това на кожата ми нищо не си личи. Ето го как изглежда. За съжаление не запазих другия. Всъщност е това. Вижте, те са доста близки. Двата цвята са доста близки. И така, това са цветовете на палетата. И нека сега да ги видим на изкуствена светлина. Ето ги и на изкуствена светлина. Ето ги тези двете горните, а този е долния нюанс. Горното зелено, блестящо и това е хайлайтера. И така, това беше моя кратък преглед на палитрата Burlesque или Treasure палетата. С магнитно закопчаване, много луксозна, няма никаква четка. И ще споделя своите впечатления, след като си направя някакъв грим с нея. Бъдете здрави, бъдете щастливи. До скоро!